мамо. Да, получих бурканите. Да. И вие ми липсвате. Да, извинявай, че няма да съм там на Коледа, но другата година, обещавам. И аз обичам. Обещавам. Чункай, тати. Да, да. Тохоле! Мамо, айде да се чуем после. Как щях да бъд ти съм буркана? Матрицата. Ох, от сигурно 5 минути те гледам как ги носиш тия буркани и се чудя кой ще изпуснеш първо, този или горния. Мама, прекали тая година. Абсолютно, виждам, че са надминали себе си. Иска да ги раздам. Кой ще ми иска буркани? Погледни. О, любимите ми. Кажи ми, че имаш и туршия. Има. Качваме се горе. Хайде. Ето го и него! Мишо! Ти по-заблутано място не можа ли да намериш? Как ще работиш до късно? Човек, смазаха ме! Не искам да виждам кутия от пица следващите поне 4 месеца. Усещам, направо намерисваш. И аз малко го усещам. И те хора бе станаха от пейката тук, що го намерисват. Отвратително. Гледай само да не паднеш от тук. Абе. И какво е това? Нищо. Не ми изглежда като да е нищо. Нищо. Бяло палто. Дни преди Коледа. Лия, не трябваше. Абе, иска ти се. За Петър. От миналото година ми обяснява как иска бяло палто. Петър пък какво толкова е направил да заслужи бяло палто? Аз те моля от 3 години. Аре стига, въпросът е сега, кога ще вода на ски да те науча да караш? Ти най-ново да ме научиш как да се забия в някой бор. Не, все тая. Сега, това е важен въпрос. Добре. Взе ли подарък на Теди? Работа по въпроса. Плюс това до Коледа има 3 цели дни. Това си е предостатъчно време. Пък и ние сме заедно от няколко месеца, изобщо не знам дали ще си разменяме нещо. Как няма си разменят подаръци? Това е важна част от връзката. Айде стига, стягай се. Тя не се интересува от такива глупости. Пък и ще си ходи за празниците при техните извън града. Най-добрия случай ще се видим на нова година. Окей, тогава пращаш едно съобщение по Фейсбук, целувчица накрая да се приключва. Да, от уния поздравителните картички. Весте в Коледа с пожелания за просперитет и успешен уикенд. Не, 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 от на майка ти постовете от Фейсбук, да ги праща на цялата компания всяка година. Айде на бар с колегите. С радост, ама не. Аз черпя. Колкото и да обичам на аванта неща, имам да уча за сесията. Какво се правиш? Айде, сесия се повтаря, ама... Парти не. Чао, Лия. Махи се от тук. Слушай сега, аз ти помогна за изпита, ако ти ме отървеш от част от тия буркани. Нямаш никакви грижи. А така... Не знам защо мама смята, че за една Коледа ще ми трябва морено, зелен домат, туршия. Виж какво, аз с удоволствие бих уважила мореното, зелените домати и туршията най-вече. Отвори се. Красота. Ау. Родена си за селянче. Вярно е. Обичам туршия, морено и зелени домати, обаче не обичам крави. Просто в пети клас на едно зелено училище трябваше да доим, крави и това беше като упражнение. Аз много не внимавах в час по принцип, защото вместо крава доих бик и от тогава стоя далеч от четириноги бозайници, въобще четириноги, крави. Добре. И бикове. Аз ще доя кравата, ти
Ще пукаш пипера. Чушки! Чушки. Чушки. Добре. Макар че предпочитам, вместо да ги пукам, да ги ям тия чушки. А ти, какво ще кажеш? Да не ми обягваш с темите за душите, за живота на село. Какво да? И да ми кажеш, какво става с твоето момче? Защото знам, че му беше приготвила изненада, а не ми казваш нищо за нея. Той хареса ли я? Нищо не става. Нямаше нищо. А не е кученце, а мъж. Мъжът има нужда от време да асимилира и най-малката информация. Така че, предлагам ти на първо място да отвориш още един буркан туршия, защото е великолепен. И второ, да вземеш нещата в свои ръце. Баба ми ще е в свои ръце и си взимала нещата. Мхм, и ти изпратиха доста туршийка, нали? Така. Айде сега, че имаме изпит. И трябва да правим пищове. Хубаво е да умирисах се на туршия. Да, туршийка там. Чакай, ма. Добре, аз разбирам, че някои неща изобщо не ги прави добре и не ме бива, обаче чета книгата от един час и нищо не разбрах. Мартина? И за... Да? Наобратно е. О! Опа! Подсказва... Така поста. Как си? Днес не се обади. Хей, ами бях навънка с Лия, че не сме се виждали от една седмица. Мен не си ме виждал повече от седмица. Е, се реванширам. Утре аз и ти на кънки, поне веднъж преди да си тръгнеш. Може да и повече отведнъж. Изненада, оставям си за Коледа. Говорих с мама и каза, че мога да се пробера по ролетната ваканция. Как така? Защо? Моля? Имам предвид, това е чудесна новина. Знаех си, че ще се зарадваш. Така ще прекараме целите празници заедно. Нямам търпение. Оставила съм ти мусака в кухнята! Това баба ти ли е? Да. Да. Баба ми ме чака. Нещо спешно е станало. Всичко наред ли е? Да, ще се оправя. Айде ще се чуем утре тогава. Чао! Как ще остава за Коледа? За подарък трябва да я търся. Ами аз пак нищо не разбрах от книгата. Мартина не немски е. Ти не знаеш немски. Айде да гледаме някой филм. Айде. Трябва ти пари за празниците. Имаш свободно време. Не те е страх от студ. Бъди дядо Коледа. Раздавай подаръци от утре. Търсим доставчик. Не, дядо. Моля, бъди здрав, прав и корав. Обадете се на номер 0829-1212-162. Носи си раница и усмивка. От нас брадата. Перфектно. Здравейте! Да, за работата! Утре! Там съм! Как си, приятелю? Върват ли семките? Браво! Честита Коледа!
Коледа! Тая маса до другата Коледа да назема да я оправа. Шефе, как сте? Как е коледния дух? Малеко знаеш какъв коледен дух изпуснах тука, айде отивам да изфърфори и останалия ти сяде да подготвяш пратките. Да, не е приятно. Sleigh bells ringing, diamonds blinging. Chosen, snow is falling, Elfie's calling, check my list twice, most of y'all done, sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing. Здравей, какво ти вой насам? Здравейте, тук съм за обявата за работа. Нали си търсите доставчик? Каква работа? Ами тук пише, че си търсите доставчик не, за коледа. Не, сгрешил си държавата, ако обичаш напусни. Абе, стой ле! Какво правиш тука да ми гониш работната ръка? Отивай да изчистиш туалетната, че цялата е в коледен дух! Сядай ти тука! Сядай тука! Така, ти ли си по обявата за работа? Да. Имаш ли някакъв опит с разнасянето на коледни подаръци? А на подаръци за рожден ден? На каквито и да било подаръци? Ами на подаръци не, но пък съм разнасял пици. Това подаръци ли са? Ако си гладен. Подаръци ли са това? Неколко ти подари пица, ще бъдеш и щастлив. Имаш, нямаш опит в разнасянето на подаръци. Добре, можеш ли да бъдеш усмихнат? Предполагам. Да видя? Не можеш. Както и да е, имаш ли голяма раница? Не. Тук някъде имам... Една стара, ето тази може би ще ти свърши работа, заповядай. Идеално ти пасва. Готов ли си да започнеш? От днес ли? Да. Не може от утре, остават 3 дни до Коледа, започваш днес. Подпиши се ето тук и вземи тези неща. Ходи с това, клиентите много се кефят. И бъди винаги ведър и усмихнат. Айде, отивай. Къде мога да се преоблека? Има един кенеф наблизо, в момента стоил го чисти. Не съветвам да приближаваш до него. В смисъл туалетната. Стоил може. Той в момента си търси. Ставай! Не, първата ти братка е натам, натам е стоил. От това само след работно време, нали? Хайде! Антропометрията е метод за изследване на физическото развитие предством на измерване на човешкото... Красота! Половината не го чух, другото не го запомних. Ми ако спреш да мляскаш... Виж какво? Имаме толкова много материал, аз абсолютно нищо не знам и като гледам нищо няма и да запомня. Минахме колко? 2 от 20. А имаш още 2 седмици до изпита, се ще запомниш нещо. 2 седмици и още 20 теми, за които изобщо не съм отваряла предвид, че първите 2 изобщо не ги запомни. Имаме... Като отидеш на ски. Кво толкова ще правиш? Ще караш ски и после? Не, няма да уча по биология, повярвай ми. Първо, това няма да го нося с мен. Второ, с Митко по цял ден ще сме... Разбира се, на ски. Ще хапваме, ще се разхождаме. А вечерта... Само до биология... Е, да, до биология! За
жалост, това не влиза в материала, иначе с удоволствие. Ох. Ебе, твоя не измисли нещо за Коледа? Така и така се разговорихме. А ти не обелваш и дума за него. Нищо не знам вече. Напоследък не споделя. Ясно. Виж какво. Мисля, че ти готви някаква изненада. Мъжете така правят. Планират нещо грандиозно, за да могат да те впечатлят. Например, запазват ти хотел. Както Митко направи. Аз изобщо нямаше да знам, ако не бях видяла предварително. Или пък ти купуват някое скъпо бижу и не ти казват. Сега не е задължително и той да ти купи нещо скъпо, но просто казвам, че мъжете правят така. Ау, стана тя. Какво? Аз нищо не съм му измислила. Пък и всичките ми пари отидаха за университет. Виж какво. Както казах, остави грандиозната част на него. Той ще се впечатли от това, че само си се сетила. От жеста. Нека той да оцени твоя жест, а пък остави се да бъдеш изненадан. Не го мисли. Не се занимавай с това да подозираш какво прави и какво не прави. Остави го той да го оцени. Обаче мен ще ме оценят за двойка, защото продължавам да подчертавам грешния урок. Смей се ти. Ще ми изкърваш поправка. Уфар по-бързо! Здравейте, имате доставка. Теб не са ли ти виждала някъде? Симпатичен. Борки, имаш 2 минути да затвориш вратата. Оф, и 2 минути имам да си взема подаръка ли бе? А парите? Ебе, Теди, ти раздърпана шапка нямаше ли? Що точно не я сложи днеска? Стефчето си даде живота да ми е топло на главата. Стефчето? Любимата ми овца. После я изядахме за Великден. Хубаво блееше. Супер. А чантичката и тя ли е така принос от Стефчето или? А, не. Тя ми е от Сапа. Това някакъв мол ли е? Не. Това е съюза на селскостопанските аграрни предприемачи. Имат базар веднъж годината и вадят разни работи. Та ми е от там. Според етикета на чантичката имат абсолютно същия селскостопански аграрен базар и в Китай. Оф, добре, чакаме вече колко време? Къде са? Аз казах на Митко, че ако закъснее и една минута си тръгвам. Аз ще си тръгна, казвам ти. Тръгвам си. Миша принципно е на време, не знам защо се бави. Гледай сега, от цялата среща е най-важно да разбереш какъв подарък ти е намислил, за да може и ти да избереш така по възможност най-хубавия според неговия. Е па голяма си тарикът лика. Виж сега, любовта е като войната. Трябва ти тактика и тари... такто... Абе, слушай, довери ми се. Той дядо Коледа, май твой. Извинявай, че закъснях, изпуснах метрото. Няма проблеми, сега дойдохме. Миша, мога ли да те попитам какво носиш в голямата раница? Дали има нещо сладко, защото виждам, че така доста си я понапълнила. Ако има, моля те дай, защото не съм яла от 15 минути. Тина! Добре ли? Радвам се и тебе да видя. Слушай ми. Мишо, ти защо си с коледен костюм? Нова мода ли е или просто защото идват празници? Ами, трябваха ми пари и затова реших да започна работа като разносвач на подаръци. Интересен. Добре, нали, все пак ще ходим на кънки. Да, хайде. Хайде. Ами точно затова няма да успея. Няма да ходим на кънки. Аз ще говоря с мама. Каза, че си свободен, за да излезем.
Знаеш как е по празниците? Хората поръчват като луди и... Трябва да ги достави се някой. Нали така казват старите хора. Ама имаш време да се виждаш, Лия. Ми, не бяхме излизали от 2 седмици. Все ще ми се разсърди. Винаги има свободно време за всички останали, но не и за мен. Е, това са какво е? Надявам се не смяташ това за среща. Еми, за среща не, ама за едно страхотно виждане. Ако знаеш, че си толкова зает, с Тина щяхме да останем и да преговаряме повече, щом няма да ходим на кънки. Какво да направя, че имам работа? О, аз нямам! Седя си по цял ден вкъщи и си клатя краката. Ясно. Ако нямаш време за мен, а за всички останали, нещата няма да се получат. Когато си достатъчно зрял и имаш време, може да ми се обадиш. Хайде ти. Ходим на кънки. Чао, Мишо! Ало? Колко поръчки? За тая вечер? Разбрах, тръгвам.